Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как се прави резиденция и за начало трябва да имате дървена мечка, ето, и например правите тук, да се каже от тук до тук, да. С ляво бутон цъкате в един край и отивате в другия край на къщата. Цъкате се десените. Пишете Press Select Verb и цъкате Enter. После пишете Press Create и името на Реса. Моето име на Реса е Биван 08. Ето и сега Реса е готово. Това ви пише, че съм излязъл от Реса и че съм казал. И да, виждане, приятели, ако ви е харесал клипа и ако съм ви помогнал, се абонирайте, харесайте. Чао!